Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Боби Фростмайнер и този клип искам само да ви информирам, че отново почвам да снимам на този канал. Този клип няма да е много дълъг, най-много 2-3 минути. Само искам да ви обясня. Значи, първо ще играем на игри на Supercell. Може по-нататък и на други игри да играем. Зависи от колко гледания и харесвания на клиповете ще има. Ето това е акаунта, с който ще играя. С ето този дек ще играя. Ето това са ми картите. Ето ги. Разглеждате ги. Ето. Нямам само тези. Имам 519 джема и ако имам специалната оферта за Legendary Chest, ще я купя. Ще го кача на клип. Как купувам Legendary Chest. И това е хора. Нямам какво да обяснявам. В клана съм разделен на армии. Още се развиваме. 31 човека сме. Но доста добри играчи има в нашия клан. Първо место е 4404 купи. Тук на Triple Elixir Challenge му само от тук колко победи бега това. Забравих 5 победи някъде. И това ще е от клипчето хора. До скоро!